Проположен си бил, о Христе, животе, ангелските воинства ужасиха се, Твоето снизхождение, като славеха. Как умираш се, как ти влизаш в гроба, а пък разрушаваш травма на смъртта, мъртвите в ада възкресяваш ти. О Христе, Владико, Тебе величаем, славим Твоите мъки и Твоята смърт, чрез което Ти от гибел ни спаси. И предал постави на земята ширма, а в малък гроб си легнал днес Христе, и от гробовете мъртвите дигна. Исусе, спасе, цар си Ти на всичко, що отиде в ада или пожела, грешен род човешки, от смъртта спасиш. Старец всемогъщи, мъртъв Той е в гроба, вижте как безжизнен вече тук лежи, този, който много мъртви възкреси. Гроб положен си бил, о Христе, животе, чрез смъртта си спасе, Ти смъртта срази и живот дарува на човешки род. Се злодей е грешник, как злодей Ти беше, за да ни очисти от злодействата и от злото, що ни древно сполега. Най-прекрасен Ти си между всички човеци, и на всичко Ти си красота дарил, а беззрачен смъртник Ти ни се яви. А да как понасят Него Ти да влизаш, мрака Той цели, колко ще страдай, ослепена Твоята дивна светлина. Сладък мой Спасител, светлина небесна, как се Ти затваряш гробната вина, отърпение чудно неизказано. Съществата земни, силните небесни, занемяли гледат, удивени са от велика тайна, тя е Твоя гроб. О, безславно чудо, о, велико дело, този, който дава жив да дишам аз, Йосиф го полага, мъртъв паден гроб. Но макар и мъртъв, пак си неразлъчен от Отца Небесен, от Духа Свети, колко странно, дивно, чудно е това. И макар и в гроба да си Ти положен, всички твари спасе, пак признавате, че велик си земен и небесен
вечен цар, що си бил положен, мъртъв гроба спасе, адските основи изринали се в миг и разтвориха се всички гробове. Този, който носи на ръка земята, в малък гроб се скрива мъртвата му плът, и с това сразява адовата власт. Спасени Исусе, ти умря на кръста, за да слезеш духом в гробната тъмнота и да щупиш властно адова врата. Светил и сяен на Христа телото, в земята скрито, ярко там блести, и прогонва мрака в адски дълбини. Стигат се безбройни ангелските войства, с Никодим и Йосиф да погледват днес тебе невместими в малък тесен гроб. Доброволно мъртъв и в земя погребан, спасе живоноси, мен си оживил, умъртвен от страшни и горки грехове. През смъртта ти спасе всяка твар мене, всички ужасени състрадават днес, нито знаят, че си все държите власт. Бога на себе камък на живота, адът ненаситен мигом повърна, мъртвите отсеки, що ти бегат там. Гробът ви влезе, о Христе, животе, и човекът пленен ти си обновил, като си възкръснал ти от мъртвите. На земята слезе да спасиш Адама, що не го намери овърник облак, чак до ада слезе да го търсиш там. Страсене разтресла, спасено от земята, слънцето закрило своите лъчи, щом земята скри се твоята светлина. И по своя воля като нас умираш, но като Господ и мъртвите спаси, от смъртта и от адски дълбини. Твоята чиста майка тебе като гледа, плаче и ридае, горестно реди, как ще те положа в гроба, сине мой. Като живо зърно си седи в земята, да възраснеш пасе много плоден клас, всички от Адама с вечност надари. Като слънце вечерски се ти в земята, от тъмната нощна ти си днес покрит, възкресни от спасе, още по-велик. Като слънце мощно от луна се скрива, тъй тебе вечни гроба те закри, щом се ти предаде на човешка смърт. Извор на живота от смъртта вкусява, от любов велика, друга си за днес, а чрез смъртна смърт
смъртни вечно зададе. На Адама спасе умъртвен от завист, чрез смъртта си даваш вечно светлина. Нов Адам яви се ти по плът Христе. Силите небесни гледат ужасени, как простряци мъртъв заради всички нас. И с крила си светли се закриват те. Седе Йосиф мъртъв от дървото спасен, и в гроба хладен той те положи. Възкресни Христе мой, властно като Бог. Ти на ангелите радост беше спасен, а света им също ти си причинил. Като виждат тебе мъртъв да лежиш. На дървото спасен, щом се ти издигна, живите човеци светло възкреси. От земята беше мъртви възкреси. Като лъв спасе ти заспа телесно, също като схиме дигна се от гроб и отхвърли мощно темността и смърт. Взел си му ребро и Ева си създал, и източващ се струи на живот. Тайно време за гнев се принасял жертва, явно жертва беше спасене злоби, и с това очисти всички същества. Кой ще умее това чудо ново, цар на всички твари, страда смъртно днес. Жертва се принася, за да ни спаси. Избор на живота, мъртъв той е легнал, ангели смотени, горе вълвят. Как ще се положи гроба хладен Бог? Отроводено ти ребро спасе, ти живот за мене, източваш днес живот, и с това отезен от животворен. На дърво обиснал здрав си всички люди, а плодовен спасе чисти си ребра, и източваш небо зарад на живот. Колко страшно нещо Йосиф днес извършва, изпочи той погреба с почит и любов, и се ужасява, че си ти умрял. Слезе доброволно от земята мъртъв и въздигаш спасен дивни небеса. Всички люди грешни паднали оттам. Те видяха мъртъв, но ти Бог всесилен, а Христе остана, за да ни дариш с живота вечен и небесен мир. Те видяха мъртъв, но ти жив остана, и как Бог всесилен мъртви оживи. Моя умъртвител спасе ти срази. О, велика радост, о, пречудна сладост, за души човешки падаш в презна, че го осветяваш твоята светлина. Днес
възпявам спасе Твоята дивна сила и на Твоите мъки се прекланям аз и чрез страхотленност мене си спасил. Остър меч към Тебе се насочи спасе, но на силни мечът се пречупи в миг. Мечът на Едема се обръща веч. Като мега срано агнеца полуван, стане боланеца, горе смори дай, и възбужда всички стадото към плач. Драговолно спасе от земята слезе, умъртвени люде Ти си оживил, и за тях открил си слава на Отца. И в гроба влизаш, и в ада слизаш, но и гробовете Ти изпреваш днес, ада пък погонваш, гласно го рушиш. Божи Син приел човешка тлена и за нас понесе най-позорна смърт. Слънцето е в ужас, а земята в скръб. Съдията вечен пред Пилата съдник, беше той застанал като подсъдим, без вина осъден на жестока смърт. Злобни грешни люде и убийци грозни, на Варана страшен дадохте живот, а на кръста спаса приковахте ви. От земя Адама древности създаде, и зато и приел си древна земна плът. Самоволно спасе, кръстна смърт прие. На Отца небесен, за да си послушен, слезе чак в таски черни дълбини, и рода човешки властно възкреси. Колко ми и тежко, Сине мой любими, колко ми и страшно, светлина света, девата причица, тъй скърбили дай. Зависни убийци и човеци горди, срам души ви черни, нека овладей, днес поне когато той възкръсва веч. О, дойди безумни ученик убиец, покажи ми Твоя черен злобен раб, и да Ти предаде светлия Христа. И човеколюбец беше се показал, сляп неверник злобен и рушител зъл, за пари продаде мирото дори. И за колко даде мирото небесно, колко си получил за безценни спас, да си Ти получил злобни сатано. Ако Ти скъпеше мирото пресвято, що души ни бие от греха и зло, пак Христа продаде подло за злато. Изгорна сълзите, Той ще ме злобие, да оплача моя сладък Син Христос. Девата се честна, тъй ли да е днес. Гори хълми и безбройни люде, възридайте всички и плачете с мен. Майка
майката на ваши благ и свето Бог. О, кога отново ще те видя, спасе, радост на сърце ми, вечна светлино, майката пречиста, тъй възхвърлени. Ако и кресечен, как кресечен камък, ти си пак източник на пресвят живот, и за нас източва жива струя днес. Ние пием всички от един източник, на реката Твойна, от реброто Ти, стойни Ти дарява вечния живот. Самоволно в гроба Ти си легнал спасен, но живееш още и въздигаш нас с Твоето възкресение, както обеща. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Прославяме Ти, Бог на всички твари, заедно с Отца и със Светия Дух, като славим Твоето погребение днес. Сега и винаги во веки веков. Амин. Облажаваме Те, Божа Майко чиста, и почитаме днес и тридневни гроб на Христа и Бога Твоя си любим. Гроб Божен си бил, о Христе, животе, ангелските войства ужасиха се, Твоето снизхождение, като славеха. Пак и пак с мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилвай ни, запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Защото се благослови Твоето име, като помен защитите си, за да пречепи са преподоса на Солнечна Душа Богородица Пресвятая Мария. Нека сами себе си ръцете живот на Христа Бога да отдадем. Твоето име се прославя Твоето царство на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Слави, спасе, жизнодавче, и на кръста дървен си простря ръцете, но чрез него вража сила съкруши. Достойно да те славим, Те, Творец на всичко, и чрез Твоята смърт сме от греха свободни, и светлено спасе Ти ни надари. Слънцето се скрило, що видяло, как и светлината вечна и всесилна. Влязъл си в гроба, следната си плът. Всяка твар в гроба кладен и от тежък и греховен сън въздигна, падналия смъртен грях човешки род. Без Бога чедо съм родила, а сега ужасни мъки аз понасям, тъй пречиста дева горе смореди. Като виждам Те, горе с Отца си неразлъчно, а пак на земята Ти простря си мъртва, ужасени днес са серафимите. От смъртта Ти
църковната завеса, светлината с твоята светлина закриха, щом ти спасе слънце, под земя се скри. Сътвори земята, а под нея слезе бездиханен мъртъв. Ужаси се него, като виждаш твой. Влезе гроба ти, който си създал от пръст човека, да въздигнеш от греха рода човешки. Със силната си спасе власт на Бог. Да възпеем днес Христа умряли, като древност мироносиците святи, да ни радвайте се и да чуем свят. Избор ти, Христе, Сина миро, що извира вечно, и зато и донесли мироносиците, миро на мен живи, като на мъртвец. Що в гроба влезе жизнодавче, че смъртта си скрачна, ти смъртта сразяваш, и векнено сна човешки род дари. Избор на живот е на Бога вечната премъдрост, щом тя влезе в гроба, в миг живот донесе, на онези, що са в адски дълбини. Майко моя, знай, за да възроден човечът грешен, днес от смъртта лесно сам забранява. О, не плачи, майко, горко не ридай. Светлината спасе, всички мъчни мъртвици от сън събуди и прогони всяка адска тъмнина. Никой животно се не носи, не се сее в земята с горки сълзи, но като порасне, радост ще е в рая, щом той влезе в ада, радост изживява, падналия в древност не се възроди. Много сълзи спасе тази, що те е родила, като виждаш те погребан, тя ридае. Възкресни очето, както каза ти. Спочит гроба, който бе приготвил, песни погребални той смирено пее и не скрива спасе своята печал. Майка ти се, що ме тебе пригоден видяла, с твери и козена с скръп почива, се клони за болно нейната душа. Зрелище на люди злобни, как поднасят ти напитка от ключилка, сълзите обливат нейното лице. Страдам люто, и от гробата ми се разкъсва, като гледам как неправедното страда, тъй нарежда горко стене и рида. Как ще ги затворя, стоте как достойно в гроб ще те положа. Ужасявам се, аз Йосиф тъй реди. Йосиф, стиги коби, за песни дъжди
и погребални, на Христа умрели и в гроб положен, серафими светли, пеят също с пяв. Слизаш, Господе, спасе слънце насе вечна правда, и зато изтръчи се днес луната, те протива като не те виждаме. Падат ужасен, гледа как изпасе жизнодавче, цялото богатство му отнемаш властно, като си от века мъртви възкреси. Слънцето, Христе, след тъмните нощи възсиява, да иди от гроба след като възкръсна, възсияваш дивно като отчето. Вечно бие, земята в недрата свои, цялата от ужас се разтресе силно и събуди всички от мъртвешки сън. Никодим и Йосиф, като те помазат, скъпни печални гласно те ритая, ужаси се землю, как издържаш ти. Щом залезе ти, също слънцето залезе, всички твари в тебе бяха ужасени, тебе те признава, че си творен. Камък срива и човекът лене Бога като смъртен, днес полага в гроба, страшно е това. Че догледни, той ученик, като си обичал, също твоята майка дай ни ти отека, Девата пречиста плаче и рида. На кръста даже си разпънат, твоите убийци си оставил живи, даже тяхни мъртви ти си възкресил. Страшен там на кръста, на Богата сръснат и пресветъл стана, излъчи небесни всички озари. Си небесно по земята, слънцето смъртта ти страшна не понесло, смрак се да покрило още посред ден. Слънце и луна, се заедно те потъмняха и като слуги погоните стоиха, черни дрехи се облякоха от скръв. За Бог те пак зачете, како Боже мой сърце да те докосна, ужасявам се днес, Йосиф тъй реди. А ти спасе мой словен съм гробовен, не живе източен зарад всички нас. В гроба под земята, но живот ти даде на умрели люде, и от всеки в гроба ти ги възкреси. Те земята но източваш вино за спасение, живоносна сила за всеблаги спасе, непрославен с песен мътите ти
Тебе жизнодавче днес възпяват, като виждаш колко коси кръвността те и понася всички хули на врага. Людите коварни, жестоки, като знайте как се Божи дом въздигна, как Христа осъдите на люта смърт. Облякохте в престидна дреха, този, който украсил е всичко земно, и небето свето той е утвърдил. Слове спасе мой, като птица те превратиха, наче да си мъртвите живот им даде, като им източи жизнени струи. Той да страси вразите, а ти слънце вечно слезе под земята, за да стринеш мощно адовата власт. Всякога с Отца, неразличен си Христе ще седи, но като човек да бъде на земята, и в ада слезе жизнодавче мой. Земята ти води похарчи, дневен жизнен лек носи в недра и хладни, тя пък се затресе, че се ужаси. Горко ми Христе, плач безмъжна Давида и каза, има в тебе, сине, катна цар надежда, днес осъдена сте, виждам да виси. При мене слезе в храма, каза, царството на Твоя си ще бъде вечно и на всички твари ще е Господар. Свърна се сега, душата Симеон предсказа верно, моето сърце жестоко се прониза, този ден е мъдно и не смеча Твой. Умрялите се засрамете, що въздига днес от гробовете огня, който бе разпаднат и от вас уби. Слънцето Христе, светло нощче тебе кът видяло, как лежал си в гроба бездиханен мъртъв, ужас се закрило своите очи. Майка свята и пречиста, че те вижда спасен мъртъв гроба лекал, тебе не изказа безначален Бог. Като знаеше, че смъртта ти спасе нетленна, твоята майка светла горе смоледеше, сине между мъртви, много ти не стой. Като видял е тебе спасе, гледал като слънце в безсмъртна слава, и затворници си бързо пуснал той. Страшно е това, що не става и от нас се вижда, този, който е подател на живота, свъртвима всички нас да оживи. Ръцете ти са пригвоздени, раната Адамова с той лекуваш, и греха му страшен, който го срази. Всички народа платиха ужасно си враги, не за сина Деви плачат ученици,
плаче и ридае, майка му с тях. И без гняв приема този, който с ръце създал човека и всемощно е строшил зърналостта. Спаси, о Христе, славим Твоите кръстни мъки и ги чествуваме по всички верни. От смъртта си ни бавихме чрез тях. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, безначални Бог, и съвечни Сине и Святуше, утвърди ни щедро сила всепобедна, да сме мощни срещу нашите врагове. Христо и во веки веков. Майко на Христа, Дево чиста и закрила вечна, отстрани съблазните от всички верни и като се влага смирни надари. Достойно е да те слави, спасе жизнодавче, и на кръста дървен си простря ръцете, но чрез него вража сила съкруши. Пак и пак верно да се помоли. Господи, помилуй. Твоята благодат, Господи, помилуй. и пресвятата, пречиста, преблагословена, Мама наша, Пресвятая Богородице, спаси нас. нека сами себе си един други цели си живот на Христа Бога да отдаде. Престоли, славни херувим, си почувай. И на Тебе слава посилаем с обозначалным Твоим Отцем и престим благим и четворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Амин. Родовете всички, който погребене, с песни възпяват Христе мой, с песни възпяват Христе мой, Йозите убива, с плащаница нова, гроба петната полагал, гроба петната полагал, мироносиците идват и ти носят, миром мой спаси смирено, миром мой спаси смирено, всички тук дойдете, с песни погребални, спаса Твореца да славим, спаса Твореца да славим, живия кът Марта, с мироносиците, с миром и днес да помажем, с миром и днес да помажем.
Никодима, спочине с погреба, тялото мъртво нас спаса, тялото мъртво нас спаса, спасе жизно давче, слава на мощта ти, що разорява небесата, що разорява небесата, майка ти пречиста, мъртвачком те вижда, спасе от макари грае, спасе от макари грае, сладко моречено, сладка моя пролет, негубоста ти изчезна, негубоста ти изчезна, сълзи днес пролива, твоята чиста майка, тебе жизнен град вижда, тебе жизнен град вижда, смиротне жените, идват да помажат, тебе божествено миро, тебе божествено миро, ти смъртта сразяваш, твоята смъртна кръста, и чрез божествена сила, и чрез божествена сила, дъното на ада беше хвърлен Юда, твоя предател безумен, твоя предател безумен, ти изгради клопки, пътищата вместки, на крижока я ни Юда, на крижока я ни Юда, твоите убийци, спаси Сине Божи, всички ще бъдат сразени, всички ще бъдат сразени, спаси Сине Божи, мой Създател гневен, как си приел ти да страдаш, как си приел ти да страдаш, Девата ни даде своя син как вижда, злобно на кръста разпъна, злобно на кръста разпъна, Йосиф с Никодима, дело живоносно, гроба поставя смирено, гроба поставя смирено, Девата пречиста, сълзи топли лее, люто ранена ридае, люто ранена ридае, о пресладко чедо, радост светла моя, как ти във гроба се скриваш, как ти във гроба се скриваш, Ева и Адама, да спасявам страдам, майко не дей да ригаеш, майко не дей да ригаеш, Сине мой прославям, твоята милост видна, че за човешки род страдаш, че за човешки род страдаш, с усетиш лъжка, тебе напоиха, древенство и грях ти очисти,
си ощедри и от адска пропаст и ги избави се властно, и ги избави се властно. Възкръсни, о Сине, родната ти майка, сълзи пролива и казва, сълзи пролива и казва, възкръсни по-бързо, Бога да премахнеш, нас е пречестна си майка, нас е пречестна си майка, силите небесни гледат ужасени, как си ти легнал безжизнен, как си ти легнал безжизнен, прощай на всички, с любов и вяра, тебе почита до спасен, тебе почита до спасен. О, ужасно страшно, глед как странна слове, как ще те скрие земята, как ще те скрие земята. Няма стари Йосиф, който те е носил, друг те погребва смирено, друг те погребва смирено. Лъже или даре на телото мъртво, твоята майка пречиста, твоята майка пречиста. Не са ужасени умовете всички от превеликата тайна, от превеликата тайна. Мироносиците в рано утро с миро гроба полива спомени, гроба полива спомени. Възкръсни, о Спасе, и на всички люди, с милост дарувай спасене, с милост дарувай спасене. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Троице пресвята, Отче, Сине, Душе, всички помилвай, о Боже, всички помилвай, о Боже. едине и присно, и во веки веков. Молим сподобини, за да видим Дево, Твоя възкръснал Син славен, Твоя възкръснал Син славен. Родовете всички, който погребеме, с песни възпяват Христе мой, с песни възпяват Христе мой. Пак и пак се смеем на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилвай ни, запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословенна, само наша Богородица Богородица, винаги Дева Мария. Нека сами себе с един други цели живот на Христа, Бога да отдадем. Благ, и чашто Духа Ти сега и винаги во веки веков.
Знаете, това е достатъчно. Да, много нравится, то много нравится. Тебе да купи нови, да го откъсна. Айде да... Няма се. Майка ди е това? Не. Тя да вижда да не. Святей Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, Кой ми държи за служебника? Добре. Сега с малко ще ме подеш. Добре. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий услыши, помилуй, да помилуй. Ще молим се о блаженной памети вечному покойни от века опочивши царей, иерархов, свещеников, дяконов, монахов и оприща църковного от всех правотец, родителих и сродников наших, и от всех от конец и от до конце селения, надежди, възкресение, жизни вечния прежда, от четири щастливих и православни християн. Господи, помилуй, Ти Боже си упокоен дух и телес наших, и Тебе слава силаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно, и во веки веков. Святий
Боже, по велице милости Твој, молим Ти се услише и помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молим се о присутствуващи издел, отсутствуващи православни християни, живущих у града Сем, о служащих и служивши во светем храме Сем, о всякой души християн православних, о здравие и живо спасение, отстранени грехов и хрцем. Господи, помилуй, благоволение ми благослови да се Твое, Господи, же благословение с Пресветием, благим страшным Твоим Духом, нине и присно и во веки веков. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, и кандилница, Сашка, вземи и кандилничка. Святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный,
Пшеницею чистою и благоуханни, во гробе нове закрив положив. Мироносицам женам при гробе представ, ангел вопияше, мира смертим суд прилична, Христос же исцелия явися чу. Из пророчеството на Езекииля чтение. Биде върху мене ръката Господня и Господ ме изведе чрез духа. Тури ме сред полето, а то беше пълно с кости. И проведе ме около тях, и ето имаше доста много кости по полето, и те бяха съвсем сухи. И каза ми, сине човешки, ще оживеят ли тези кости? Аз отговорих, Господи Боже, Ти знаеш това. И каза ми, изречи пророчество за тези кости и кажи, сухи кости, чуйте Словото Господне. Тъй казва Господ Бог на тия кости, ето аз ще въведа във вас дух и ще оживеете. Ще ви дам жили, ще направя да израсте на вас плът, ще ви покрия с кожа и ще въведа във вас дух и ще оживеете, ще познаете, че аз съм Господ. Аз изрекох това пророчество, както ми бе заповядано, и когато пророчествувах, произлезе шум, и ето движение, и почнаха да се сближават костите, кост до своята кост.
И видях, ето жили имаше над тях, и плът израсна, кожа ги покри отгоре, но дух нямаше в тях. Тогава той ми каза, изречи пророчество за духа, и изречи пророчество, сине човешки, и кажи на духът. Тъй казва Господ Бог, дойди от 4 ветрове душе и духни в тия убити, и те ще оживеят. И аз изрекох това пророчество, както той ми заповяда, и влезе в тях дух, и те оживяха. И се изправиха на нозете си с твърде голямо опълчение. И той ми каза, сине човешки, тия кости са целият дом Израилев. Ето така и съвнаха нашите кости и загина нашата надежда. Ние сме от корени изтръгнати за това. Изречи пророчество и кажи им, тъй казва Господ Бог, ето аз ще отворя гробовете ви и ще ви изведа, народе мой, из гробовете ви и ще ви въведа в земята Израилева и ще познаете, че аз съм Господ, когато отворя гробовете ви и ви изведа, народе мой, из гробовете ви, ще вложа във вас моя дух и ще оживеете, ще ви настанява вашата земя и ще познаете, че аз Господ казвам това и извърши, казва Господ, протимен глас. Седни, възкресни Господи Боже мой, да поднесем се рука в тебе, събудил Бог и хвили до конца, изповем се тебе, Господи, със сърце моим, повеся чудеса Твоя. И с посланието на светия апостол Павло до Коринтяни четение. Да внимаваме. Братя, малко квас заквася цялото тесто. Затова очистете старият квас, за да бъде ново тесто, както сте без квас. Защото Христос, Пасхата наша, биде заклан за нас. Нека празнуваме прочие, не с стара квас, нито с квас от злоба и лукавство, а с безквасни хлябове от чистота и истина. Христос ни изкупи от клетвата на закона, като стана заради нас клетва, защото писано е проклетен всеки, който виси на дърво. Та благословението Авраамово чрез Христа Исуса да се разпростре върху езичниците, за да получим обещанието чрез вярата. Ние на тебе, която четем. Алелуя, алелуя, алелуя. Мъдрост, нека да станали прави и с благоговейно внимание да изслушаме Святото Евангелие. Мир на всички. Събраха се първосвещениците и фарисеите у Пилата и казваха: Господарю, спомнихме си, че оня измамник още при живе беше казал: подир 3 дни ще възкръсна. Затова заповядай да се запази гробът до 3-я ден, та да не би с учениците му да отидат нощем и да го откраднат и отсетне да кажат на народа: възкръсна от мъртвите. И последната измама ще бъде по-лоша от първата. Тогава Пилат им рече: имате стража, идете завърнете както си знаете. Те отидоха да завардиха гроба със стража и запечатаха камъка.
ставили симони пост, и ставили прибушни подобни богоносни, като наши святител на апостол, и са на Бога, просветителите методи, кривости учеников, и става върна на апостол, царя Бориса Михаила, просветителя Бога, и постави подобно на царя Петра Бога, за Божието за нашето име, епископалство от Творца, преподобно ми богоносно за нашето Иоанна, послужителя Римското от Творца, стите до нашата Матрипетки Параскев, и става велики Божи слава Пантерима на стихи на селски, на тажни, на мъжни гости, правилно по всички влияния. И все се ти гноеви, на всяко благо, и полюбец. Молитве се ти, Богес, наши Господи, Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Възумени в Господа, брати и сестри, ето с днешното богослужебно последование, което извършихме, а то беше утринното богослужение за съботния ден. От една страна и другата част на днешното богослужение беше Опело Христово. Вчера ние казахме, че този период е необичайен. И заради това и богослужението е необичайно. А то е необичайно, защото се случва най-необичайното нещо. Самият Спасител, самият Бог, който се е въплатил и станал човек, е пострадал заради нас, човеците, от нас, човеците, за да ни спаси. И виждаме как цялата богослужебна тъкан на службите, които извършваме, подчертава това необичайно нещо. А именно, както казваме, тази велика жертва, която Господ извърши заради нас. Виждаме и как историята се повтаря и как Божието Слово е вечно актуално. Именно защото е Божие Слово. И не само когато Господ получава със словата си, но и когато извършва дела, т.е. с делата си, ни получава. През цялото време на неговото неправилно осъждане, преди това предателство, след това мъчения, позорни, най-накрая кръстна позорна смърт, той всъщност смирено се молеше за тези, които го разпитаха. Смирено търпеше обидите от тия, които го обиждаха. Смирено, изпълвайки Божия промисъл за нашето спасение, претърпя всичко. И преди малко в Синаксара, т.е. в четивото словото за днешния ден, за вече Велика събота, тъй като вече ние казахме, отслужихме утринно богослужение, вече навлязохме в събота. Ние възпоменаваме след Опелото, което е извършило след неговата кръстна смърт, възпоменаваме и неговото слизане в ада. До името на нашия Спасител, според Божието Слово, всички са отивали в ада. Това е било Стария Завет, защото все още е текнало проклятието и грехопадение. Само че за праведните е имало едно място за отдеха, наричало се Елон Авраам, както се казва в притчата за богаташа и за вас. Но това не е бил същинския рай. И Спасителят се е наложил също и той като пострадал като човек да слезе в ада, там където всички хора слизали до този момент. Защо? За да може, както казва Светия апостол Петър в своите съборни послания, именно да благовести и на тия духове, т.е. на тия, които са живяли и умряли в епохата на Стария Завет. И те да чуят Божието Слово, за да може и те да имат възможност, поне тези, които желаят от тях, да приемат Спасителя. А преди него, както учи Божието предание, Свети Иоанн Кръстител, който изпревари нашия Спасител, пък той подготвил почвата по същия начин, както тук подготвил този свят за проповедта на нашия Спасител. Тоест Бог е уважил всички, включително и мъртвите, които в ада го очакват. В това очакване можем да видим едни
едни слова на свети пророк цар Давид, където с надежда казва, че няма да оставиш да види душата ми тление в книга Псалми. Дори праведните са се молили Бог по-скоро да дойде на земята, по-скоро да извърши тази жертва и по-скоро да ги изведе и да ги въведе в своето царство. Затова и на иконографията на Христовото възкресение, която икона ще бъде положена утре вечер, когато навлезем в празника на Христовото възкресение, вие ще видите тази благословена евангелска истина и от писанието, и от преданието, т.е. от цялото Слово Божие. Ще видите как Христос е застанал и отясно, и отляво на Него са праведниците, които Той извежда от ада. Като първи начало са именно нашите правоци Адам и Ева, праведните на всички хора по целия свят. Виждате колко е всеобхватно Божието дело. Това от една страна. А от друга вижте как още едно голямо получение Бог ни дава. Как Той може да обърне всяко зло, всяко злодейство, всяко коварство на добро. Вижте, току-що прочетохме евангелското четиво, където се каза как еврейските първосвещеници не е било достатъчно от това, което причини нашия Спасител. Това не е било достатъчно. И неправедния съд, и мъките, и хулите, обидите, и кръстата, която е било най-позорната съд за времето си. Това не е било достатъчно. Те искали още. Демонично искали още. По всякакъв начин да се разправят с Спасителя, със самия Господ Бог. И отишли при Пилат да измоли да изпрати римски професионални войници с командир офицер пред гроба на Спасителя, като също така гроба бъде запечатан и да не се отваря до третия ден. Тази стража да варда, да не би казал неговите ученици да дойдат нощем, да отвалят камъка, който бил изключително тежък между другото, но все пак не се страхували да би да го отвалят и да скрият тялото, да кажат дали да е възкръсно. И затова те се подсигурили, имайки всичките, така да кажем, възможности на земната власт. Тоест, по-човешки се подсигурили от всякакъв начин. Само и само да предотвратят, ако има как, по-човешки и по-точно по демоничен начин, възкресението. Но всичкото било заобно, както винаги става. Мъжката се вика против вражен и всеки, който против Бога е тръгнал, разбира се, ако не се разкая, като Светия апостол Павел, не е видял Бога. И виждаме какво се случва. И ще видим утре. Сега само ще загадам. А именно, че тези, които там присъствали и които би трябвало да предотвратят всякаква възможност за Христово възкресение, те ще бъдат първите свидетели на това, което се случва. И първите проповедници на Божието възкресение. Тези, които би трябвало да го предотвратят по-човешки. Така че с Бога не може да се воюва. И това е хубаво да го знаят всички хора. Особено тези, които сега се опитват, както Христос, да му заварят гробницата, така и сега се опитват да заварят нашите деца от Христос, като ни им дават възможност да изучават своята правопическа вяра, която ни е направила народ. Но и това ще не звъдли на тях. Защото Бог е всемогъщ. Брати и сестри, леко благословена вечер желаем на всички и утре вечерта, както знаете, от 11:30 започва полунощницата, след това започва пасхалната служба, така че ще се радваме всички заедно да се преживеем тази велика радост на Христовото възкресение, на победата на Бога над дявола, на доброто над злото. Амин.